Здравейте, трейдери, казвам се Димитър Цонев. Съм част от екипа на Адмирал Маркет Сикей Клон България. Днес ще дискутираме една от най-интересните суровини на пазара, която ние мислим, че ще има изключително големи движения петролът. Петролът беше изключително интересен тази година. От такава гледна точка, че направихме върхове. Началото. Нека да обобщиме първо да кажем кой петрол ще разглеждаме, Брент или Крут. Сега, този, на който ние имаме така по-добро становище е Крут. А не е бренд, бренд е европейският и крут е американският. Ще говорим за WTI или крут ойл, който се търгува в Америка. А, ако се върнем началото на годината и забележиме какво се случва с а, петрола. А, значи петрола имаше е, а, възходящ тренд до юли месец, началото на юли месец, когато започна драйвинг сезона в Америка. Това бяха нашите очаквания. Имахме едно движение до 75 долара. От тогава а, имахме едно дъно, което направихме около 15 август с това, което се случва с евродолара. Около 15 август имахме и дъно на евро-долара, затова, че там има една позитивна корелация, може да се каже, в този период, ако разгледаме евродолара и, и а, какво се случва с Крут. Сега, очакванията нашите очаквания краткосрочно са за Петрола да отиде пак на тези върхове, които а, имахме началото на годината, може да кажем, или май месец, около 72-73 долара. Това са нашите краткосрочни виждания. А, поради проста причина, че има сега в момента изключително много негативни новини за петрола. но а, не много от а, трейдерите все още са негативно настроени. Бих казал, че даже а, сега е този за негативизъм, но ние очакваме едно финално движение около 73 долара, при което след това очакваме едно голямо падение при а, Крут. А, защо очакваме това? защо сме толкова мечи настроени за крут. А, първата причина е, че глобалната економика започва да се забавя. Всичко, което е свързано с Emerging Market, започва да се забавя. Като започнем от Бразилия, виждаме ситуацията в Турция, какво случва. Днеска имаше новини от Китай, че също Китай очакват по-малко потребление към петролните сурвини, петролът директно, при което Саудитска Арабия и другите държави от Мидъл-Ист бяха доста разтревожени. Също така имахме изказване от Тръмп и какво се случва с ол индустрията в Америка. Там суплая или това, което се изкарва от земята продължава да е доста голямо количество и очакваме че докато петрола държи над 50 долара на барел, Америка ще продължава да пъмпва колкото се може повече ойл от земята. За повече информация как да търговете с суровини и други финансови продукти може да се обърнете към нас на infoadforextray.bg или да ни се обадите 02985. Благодаря ви за вниманието! Хубав и успешен ден!